Скъпи приятелю, ако веднага се включиш и пишеш на нашия имейл адрес или Facebook профил с правилен отговор на въпроса, чии са следните няколко изречения, ще спечелиш награда. Не вярвам в елитизма. Не мисля, че публиката е някакъв глупав човек, по-низък от мен. Аз съм публиката. Наградата, която ще спечелиш, са два билета за постановката Смъртта на котката в театър Театро. Бях ентусиазиран да вляза в затвора за пръв път и там се научих как се пише страхотен диалог. Ще подскажа. Големият си пробив, разказвачът на кървави черни комедии, прави, защото Харви Кайтел много харесва сценария му. Така той снима първия си голям филм. Не е нужно да знаеш как се прави филм. Ако наистина обичаш киното с цялото си сърце и с достатъчно страст, не би могъл да направиш нещо различно от хубав филм. Безпощаден и много нахален режисьор, който си играе с всичките ни предварителни нагласи и прави от това хумор, както го правят и нашите гости тази вечер. Кой е той? Йосиф Жемли е роден през 72-а година в София. Завършва ВИТИС в първия клас на професор Здравко Митков. По-късно специализира режисура в Нов български университет в класа на Леон Даниел. Освен десетки роли в театъра, два аскера и преподавателска дейност, Йоско е авторът на идеята да се съберат колегите от Под прикритие в общ спектакъл. Лявор Бахаров е роден през 85-та година в София. Завършва надфис в класа на професор Пламен Марков и Ивайло Христов. Големият му дебют в киното е във филма Тилт. Има и в сериала «Стъклен дом». От 2011-та играе в театър «Българска армия». През 2014-та година е Бардем Месут в хитовия сериал на БНТ «Под прикритие». Пламен Манасиев е роден през 64-та година в Бургас. Завършва английска езикова гимназия Гео Милев и ВИТИС в класа на професор Николай Люцканов. От завършването си играе в театър София. През 2010-та година участва в сериала «Стъклен дом», а от 2011-та в «Под прикритие». Играе и във филма «Вила Роза». Снима в много американски филмови продукции. Роберт Янакиев е роден през 66-та година в София. Завършва актьорско майсторство при професор Елена Баева и професор Атанас Атанасов в театрален колеж Любен Гройс. Играе във филмите «Огледалото на дявола», «Време за жени», «Гераците» и други. От 94-та година е актьор в Общински театър Възраждане. Бил е изпълнителен директор на театрален колеж и фундация Любен Гройс, общински съветник от групата на ГЕРБ и директор на театър Възраждане. И така, нека ги посрещнем. Йосиф Жемли, Явор Бахаров, Пламен Манасиев и Роберт Янакиев. Бандата на Ocean. А всъщност се оказа май, че бандата на Йоско, може би, защото твоя била идеята да ги събереш за първото ви съвместно представление, така ли? Не само. Това беше друг проект. Не само, добре. Но тук предпочитам Ocean, защото Асен някакси, може би, Ocean. Се явява Ocean. Той се явява Ocean. Асен Блатечки. Но той не е тук тази вечер. Той по пътищата на България. Той е много ангажиран човек. Вие кога успяхте да го хванете този ангажиран човек? Аз още се чуда как успяхме наистина. Не, наистина. То беше такова, беше много. Ние репетирахме, да. Направихте го в Русенския театър първоначално, нали така? Да, да. Това е Русенския театър. Така. Репетирахме в началото в София, после на финала последните седмица бяхме в Руси. Правихме премиера. Имахме и Софийска премиера по-късно. И Русенска, да. Аз и сега, горе-долу по един път на месец, сме си пак в Руси и се връщаме. И да, си го играем. Да, в Руси го играем всеки месец горе-долу. Ние с Явор сме гледали тази пиеса.
да, аз участвах. Може би даже играли в нея. Да, да, да. В модерен театър. Аз се гледах доста отблизо. Да. Нашия специалист по Макдонан. И по модерен театър. По пространството, в което го играете сега, нали? Да, да, така? Да, точно сега. В София ще го играем също пространство в... Само, че се казва театър. Вече не е модерен театър. Аз знам, че не се казва вече модерен. Модерен театър беше, да, модерен театър беше страхотна инициатива и нашият грък ремонтира пространството. Да. Но, за съжаление, се оказа, че там не можеш да се издържи, ако искаш да бъдеш на ниво и да не правиш комерциални заглавия. Не може финансово да се издържи, не може да се платят сметките за ток и така. Този въпрос, вероятно, и сега... Просто, както ти го обясняваш, не става въпрос за художествената само част. Страна, според мен, да. Той не беше си направил сметката като цяло. Да, защото след това в независим театър ние играхме другото представление. Първото, което агенти. Бяхме направили агенти, да. Където и... Ocean е Владо Пенев. Където Ocean е Владо Пенев. И го играхме доста време в независим театър. И доста успешен. Супер. Успешен. Театъра, кое е успешен, трябва да бъде успешен за тази вечер, която играе. Така че, ако играеш пред трима зрители... Точно не, че не съм така. Го правил, но е хубаво да играеш пред пълен салон. Въпреки че нас са ни учили, че и трима да са зрителите, се, те заслужават да играеш за своя топ процент. Но като влязат те има играеме кофт. Не играете кофти никога. Абе играеме кофт. Не чувстваме се кофти, но играем добре да се чувстваме кофт. Може би просто ви е кофти. На мене ми пада настроението, казвам. Ако не ме гледат, то някакъв ексхибиционизъм има в тази професия, категорично. Като не те гледат и не ти е интерес. Затова репетициите понякога стават много тегави. Седи един долу и пред него. Режисьор. В този смисъл да се по... И съжалява, че... Съжалява дълбоко. Той съжалява, че те познава. Виж, той съжалява, че се родил. Съжалява, че те е срещнал. Мразите до дъното на душата. Не, не, той не те мрази. По-лошо е. Ако те мрази, той те мрази. Когато видиш, че те съжалява, съжалява, че изобщо му е минало през закъла да те разпредели. Виж, той... Такава тъга. Истински тъжни хора съм виждал. Това са най-ужасните кошмари, актьорските сънища, че излизаш на сцена. Не е ли за тебе така? Аз съм имал такива сънища. Че излизаш на сцена не ми е кошмар. На мене аз имам такива кошмари. Викат ме спешно в някакво представление, което дори не знам и текста. Аз излизам на сцената и само казвам... И оттам нататък започва кошмар. Значи, театър си правихме изненади по време на рождени дни. Имаше такава традиция, за съжаление се наруши. Помня на рождения ден на Тодор Доцев преди много години. Аз му се обаждам в 8 часа сутринта и му казвам: Тоци, заминавам за Италия, идвай бързо в театъра, ще играеш Котарака с чизми, брат ми, спаси ме, моля те. И той в първи момент вика: Котарака с чизми, какво добре? Кара, нали, идва, отваря Котарака с чизми, нали, музика на баща ти, както се сещаш, сме записвали. И прочита, че само Котарака с чизми е на сцената, час и 15 минути, поправите бе. А те му викат: обличай косуя, обличай косуя. Чакайте бе, пуснете му песента, да... А и песен ли има? И почва да се изприщва. И вече, викам, край, публиката влиза, самолета ми излита, чао, брат. Не, не, да. И оп, айде, че си рожден ден, не бой се, шегуваме. Ще умре. Той не се радваше, той искаше да умре, само ме мразиш. Ама, Робърт, ти така приказваш, обаче аз наскоро гледах едно прекрасно представление баш във вашия театър. Чудесно игра. Аз играех ли? Че... Да, пълна беше залата, слава Богу. Когато разбираш, Войчуване, да. Защото разбираш и затова ме харесваш. Хубаво. Който разбира много, ме харесва. Поклон пред талант. Поклон. Вие гледахте ли го този Войчо Ваню? Защото... Аз съм го гледал. И какво? Хареса ми. Гледайте Войчо Ваню, да. Гледайте отблизо. Отблизо също. Това е пиеса, която аз намерих в Ню Йорк през 2000-та година. През 2000-та ли? Играхме с Чочо Поп, Йорданов Бог. Да, я правих. И Бойка и Влада Пенес. Марков първо. Да. Гледах я там, права седях отзад за $15 билетите, дето са зад едното слага, като в затвора малко, като в съдилище. Не съм бил. Правичък? Бил съм в Нью-Йорк, но не съм гледал. Да, жестока пиеса. Да. Ние също, сега, като отидеме, ще гледаме. Да, живот и здраве. Ще гледаме да гледаме. Ще ходите ли там? Ние ще ходиме... Има една такава перспектива. С смъртта на котката. Не. С друго. С друго. С агентите, да. Жестоко. Но отидеме ли с агентите, това значи, че до година сме с смъртта на котката. Как избрахте пиесата? Асен избра. Асен предложи две заглавия, две комедии. Някакси естествено се спряхме на тази.
А този черен, кървав, абсурден, сладък хумор, който притежава този автор, аз това си спомням от тая постановка, че... Това е първата му пиеса. Аз отидах в Лондон, където той 94-та година я е писал. И обаче той е в квартал Elephant and Castle, който е по-южен квартал, който е по-работнически. И там му намерих адреса по Google, където точно е седял с брат си. Той има по-голям или по-малък брат, не си спомням. Те двамата там седат, бачкат нещо, учат. Той учи драматургия, ама не му се получават нещата, мисли да прекъсва. Бачка някакви такива работи, нощ, например, нещо, такива древни работи. И там в едно общежитие, в едно малко блокче, в този южен лондонски квартал, сяда 94-та година и написва първо тази пиеса всъщност. Смъртта на котката. Не, тя се казва Лейтенантът от Инишмор или Смъртта на котката. Или, да, има да. Но ние Лейтенантът от Инишмор някакси смятнахме, че не... Много дълго, не кореспондира някакси. Трудно се търси на картата Инишмор, докато го намери. Да, не предизвиква асоциация прега. Да, но той е ирландец и много хора се заблуждават. Не, той си ирландец, но цял живот е живял в Лондон всъщност. Техните още като малки, така да е, той съзнателният му живот е в Лондон всъщност. Но е голям майстор, според мен. А какво на сега има и нова пиеса от една-две години. Да. Невероятно, не всичките му пиеси, които сме... 90 човек. Какво 90 човек? Населението на Инишмор. Да, той затова е банал трънско село, така да се каже, в нашия мащаб. Много е странно, че има много общи неща между неговите пиеси и нашия изобщо черноглед, мрачен. Не, казваме, че ирландците и българите държава наистина имат. Ние сме единствените държави, които фащат от овцата, изкормят я на обратно и почват да свират на нея. Да. Не, и шотландците. Не, те са шотландски главно. Шотландските гайди по-ми приличат като да са от някакви импрегнирани плътове, докато нашите са си директно автентични. И както Христо Гърбов обича да казва в Криворазбрана цивилизация, ти убиваш животното, обръщаш го с козината навътре и очакваш да извади някакъв страхотен звук. Мине, то помни тъгата. Ще вика, да. Ще пищи и ще вика. Но понеже и те са такава малка, малко периферна държава, обитателите и винаги искат да избягат от нея, да се махнат. Толкова много ирландски емигранти има в щатите, въобще по целия свят. 35 милиона американци се определят като ирландци. Като ирландци. 35 милиона. Да. Само че голямото ирландско преселение в новия свят в Америка започва всъщност, не знам дали знаете, от една много тежка болест по картофите, от която измират почти 2 милиона ирландци, да. Другите са прокудени, просто те трябва да избягат, за да останат живи. За да останат. И чак 50-60 години по-късно тази... Да, кога е това? Мисля, че някъде в началото на 19 век и те масово бягат, за да се спасат. Нещо а, като чума по картофите. Която се предава на хората? Която се предава на хората. А те ирландците няма турист да кажеш да смениш нови. Картофи, риба, телешко, нали, всички тия неща. И това е основната причина да тръгнат да емигрират. А пак след Втората световна война, ирландското правителство решава да даде големи премии за всяко дете, родено в семейство. И затова ирландците имат толкова много деца. Почти всяко семейство има 4, 5, 6 деца. И благодарение на това връщат обратно част от ирландците. И в този дух ще чуем една ирландска песен. May my love by the God's works wall dream a dream by the old canal kiss a girl by the factory wall dirty old town dirty old town. Clouds adrift in across
such a proud and only fate. Ginger girl in the street at night. Dirty old town, dirty old town. The siren from the doors, so a train set the night on fire. Smell the spring and the smoky wind. Dirty old town, dirty old town. Dirty old town, dirty old town. Като стана въпрос за комедия, все пак той засяга и социални теми. А не, все пак и за да, много. Абсолютно, и най-вече за ИРА, за терористичната организация. Изобщо тези неща го занимават и това насилие цялото, което той показва в пиесите си, все пак иска да по някакъв начин да покаже, че не е, не е това истината. И всъщност пиесата завършва с прошка, както завършва и Зимна приказка на Шекспир. И така, имам предвид, най-накрая става въпрос, той се обръща към човека. Не ги пише просто текстовете като комедии, които са еднопланови комедии, а напротив, винаги има някакво послание в тях. Безмислието на насилието. Общо взето. Безмислието на насилието. А вижте с каква светкавична скорост се развива някакси този процес. Аз не знам всъщност къде ще ни отведе. Може би ни ще станем свидетели на... Но всеки ден имам по нещо. Но вчера много интересно изявление на един пич и вика, добре де, преди като идваха ИРА, това, това, и когато един блъсне четирима, нека да го разглеждаме като престъпник там за последните събития в Лондон. Защото ние го разглеждаме като терорист и всички, и като радикалист и така нататък, и почваме да им обръщаме прекалено много внимание. И те самите от това се хранат. И той казва, че самите медии изведнъж изваждат на пиедестал. Точно така. Който и въобще всяко обобщение ми се струва, че не е некоректно. Да, а той си просто престъпник. Или луд, или престъпник, или терорист. Нали? Не, Франция забраниха да ги показват, да им показват лицата на те. Защото преди винаги, нали, Ахмуд Мадан, еди кво си, и изведнъж му дават, ето това е тоя терорист, който се самовзриви. И сега вече забраниха изобщо да им показват лицата, защото така хубавата дума подкукуросват. Да, стават пример. Ние да ви показваме лицето, защото ти си основният терорист в пиесата. В пиесата, да. А вие се събирате и ставате приятели пък покрай култовия, както навсякъде пише, култовия сериал Под прикритие. Който култов сериал ви постави в позиция едни 5 години или колко, 4? 6. Да работите непрекъснато заедно. Явор не е чак толкова аз близко. Аз бях от другата страна. От страната на престъпниците си винаги ти. Но... Аз бях разкрачен. Разкрачен, да. Ти като унази жаба от Вица. Аз бях и при едните, и при другите. А сега при умните или при красивите? Конска пати ли е твоя? Еми, аз се взете така. Но факт е, че това ни събра. Ние в така, да, периода, в който... Това вас двамата ви събра. Чували го това? Да, че това ги е събрало. Аз вече не се познавам точно. Те са се събрали покрай сериала. Не, не. Говоря за пиесата, когато решихме да правим агенти. Това беше периода, в който 2 години не се снимава Под прикритие. И почнахме да си вече, липсваме. Да, вече си бяхме станали като голямото семейство. Да. И след и се агенти, бяхме сработили. Това е невероятно. След агенти трябваше някакси най-хубавото, да продължим. Имахме, според мен да продължим. Много добро приятелство, което се качи на сцената. Което издържа през годините. Да. Не много често се среща това. Но това е основно. Среди, да играеш с приятели на сцена е невероятно удоволствие. Да играеш с колеги, с които се обичате. Наистина колегиалното усещане за това, че си с... Едни хора, с които можеш да се опиташ да направиш всичко. Не се притесняваш да направиш какъвто и да е опит. Не се притесняваш да експериментираш. И знаеш, че те ще подкрепят в каквато и да е ситуация.
Това усещане е страхотно. Да, сигурно и във всички професии, но в нашата е много важно. Е много, много, това. Много важно. Браво на Йосо, наистина, защото той ги бута нещата доста. Асен е катализатор по някакъв начин, защото все пак той седи отдолу и ги и поставя нещата, но наистина Йосиф е най... Не, Йосиф е не, ми, Йосиф е човека, който на който му затваряш, разбираш, и такова има, натискаш мют и си кажеш, еби, айде, бе, дай, ще се обадам. Колко пъти се чухме днес? А това представление пътувахте ли? Жикич каза, вие що не живеете заедно, двамата заедно? Що не почнете да живеете? Що не започнете? А ние отиваме на море и Йосо, разбира се, е близко и ние ходим всеки ден да си пиеме кафе. Те вече не мога повярва, че се случва това. Пътували ли сте вече с него и страната, с това представление? Много. Много, много, много. И какво, кой е най-сприхав, кой е Дон Жуана в групата, кой е най-лаком? Дон Жуан няма, това е най-интересно. От пет мъже, пък един да не се окаже. Постоянно са на телефоните с жените си и аз като ерген седа и се чува какво е права. Малко му е скучно. Да, малко му е скучно. Не, не, иска да го черпиме много. Сега вече прекали, прекали. Сега голема черпня. Тук моли да поръчаме и не трябва да и отваря таблата и почва. Ало, как си това? Ай се снимате тук. Няма да дочакаме края, че поръчи да каза. Яг не трябва. Каза, яг. Седа и на бара сам пия. Нещо гледате и карти. Някакви малки чаши. И какво? И почитателките, като влязат в бара и кого да видят? Явор, явор. А, там, явор е. Явор, там. Не, оставете. И те го нап... И си продължава, Робърт си играе. Той си реди пасианса, той е стаблата. И аз трябва да наистина... Аз... чия, това, онова, всички тези неща. И Бойко е в сериозна връзка и той е Бойко, с нас. А, да, имаме и Бойко, имаме и Саното. Саното се ожени наскоро. Саното е госпожата, госпожата, госпожата. А той пък Саното даже и табло не играе. Той направо се прибира. И проси лягат. След представление... Не мога повече! Каква компания попадна? Надявам се, нямаш кадри, които да покажат истинската установка. Ами ще се почвам да си на фона мисля, на това. Че трябва сега да имам. Сега тук аз имам едни кадри. Тук сте. И такива. Имаме едно мъчително прибиране от Видин. А с колко коли, извиняйте се, бъдете? Една кола. Е, как с една кола, хора? Микробус. Не, не с един микробус, с агенти да. Имахме тежко прибиране от Видин. По едно време не бях сигурен дали и шофьора не кърка. Викам си, съблякохме се голи вътре всичките. Гледам и шофьора гол, викам, леле, и той ако пие вече ужас. А кара. Беше мъчител. Не, беше защо пил. Беше нужно да се съблечен? Не, не, не беше пил. Ми защото се развълнувахме много. Топло ви стана и... Да. В Русе, в град Русе, получаваме... Ви познават вече. Получаваме изключителни такива голям уют. Там си имам един приятел, който ни посреща в неговия семейен хотел. Много приятно момче. Чудесно. На нашите години. Ние сме си като вкъщи. Страхотно. На само ни пита, какво искате да ядете, какво. И само се грижи за нас. Ама не знаеш колко е приятно. На сутринта Робърт прави пържени филийки. Да, обикновено аз им правя закуска. Да. Както и да е приключила вечерта с табла, нали, до 4-5 часа. Понякога... Не, или ако се е скъсало тестето или... карти, така е вече. Или сме затворили поредното заведение. Но и жените ви трябва да са свестни, нали? Явора, изключвам от това, просто да не ви пък ревнува да ви пускат така на табла. Нашите жени са свестни. Як си случихме на свестни жени. И ти като каза, много играете... Пък и ние сме се събрали само мъже, както ви. И аз като пак... кажа на Мариана някой път, как се издържа това, тя вика, чакай бе, ти нали... Цял живот си искал това да правиш. Как можеш да кажеш как? Е така, е това е. И газ. Ами истината е, че доста километри понавъртяхме през последните години. Бая километраж и с едното, и с другото представление. Има смисъл в това? Ами, има смисъл, защото и двете представления, които направихме с сериозна драматургия, не са... Има публика? Има, има, да. Има, разбира се... Няма компромис в представлението. Да, няма... не е правен никакъв не съм, компромис. Така, да нито кажем, с драматургия, на нито... халтура. Нали? Никакъв да, случай да. Са чудесни представления, никакъв които случай. Трябва да отида човек да гледа. И това е част от голямото удоволствие. Да, защото да правиш... знаеш, че правиш нещо, нещо смислено. Нещо... И в един спектакъл да няма компромисен персонаж също.
А, да, да са равностойни, е да са равностойни ролите, да. А, на 25 Явор, Бойко, април, Пацо, могат да се убедят зрителите. На 25 април на 25 е първото представление след днес. 25 април от 9:30 София. Обаче. Да, което от 9:30 в театър. Да. От 9:30. Да, защото ние играем в нашите си театри преди това, да. Както там се сещам. Супер! Да. И оттам идвам и изиграваме в 9:30. Едно представление за всички онези хора, които много хора в София работят до към 7:30 и за тях 7 начален час в център, особено в периферията, които са, е голям проблем. И имат време да хапнат. Това е една от причините, също, е да, една от причините да се опитаме да в летния сезон поне да дадем. Час, да. Алтернатива на 7 часа. Правили... Вече сме го правили и доста успешно. Страхотно. Да. Изобщо сте... Хубавата българска дума. Флексибъл. А сега да видим един човек, който само ви слуша, да спре да ви слуша и да вземе да каже нещо. Какво е общото между Войчо Ваньо? Между Войчо Ваньо и смъртта на котката, освен Роберт Янакиев. Между Войчо Ваньо? Да. Кой да е? Приятелката на Бойко играе във Войчо Ваньо. Но не е тя. Защото щопа ще ви изненадва от вас, приятелката на Бойко, нали? А тя е свързана с смъртта на котката. Вероятно и с двата проекта. Трябва да познаем. Човекът, който задава въпроса, вероятно е свързан и с двата проекта. Виж, аз... Кой пита това сега? Това питаме. Кой задава този въпрос? Това питаме ние. Кой човек... Кой човек пита? И в Войчо и в... Освен мене, кой? Да. Лудили сте. Кой? Мисли. От цял, не, ако попитате кой трети път, ще кажа фамилията на един... То навсякъде. Да не! То навсякъде! Делян Пенски! Изборите минаха ли? Кой победи на изборите? Човек, който е бил и в екипа на котката и... Технически екип, защото от творческия не е никой. Не е вярно сега, да не казваме, че от технически. Ма те творците не са само актьори. Да. Не се изрази. Гардероб, грим... Музика. Топло! Музика! Христо Намлиев. И това е големият български композитор. Христо Намлиев. Музика, разбира се! Невероятни неща. И как? Последно гледахме Дама пика на Пловдивски куклен театър с негова музика. Много впечатляващо. Номинация за Икар за Еднокия цар на Варненския театър. Гео. Представлението Гео в Народния театър, където и аз играем. Представлението Гео в Народния театър. Това беше другия вариант. Да питам кое е общото. Гео или Войчо Ваньо. Но понеже ние го познаваме от дете, както и Сьоско се познаваме от деца, и го познаваме като човек философ. Защото като един от основните фигури в Херман Сулф Бенд, една култова група, кръстена на любим роман на Херман Хесе, като приятел, като човек казал, че и нафтова печка да тури пред, пак ще гласуваме за тях, десен до мозъка на костите си. Трябва да бъде. Да. Обаче, сега вече в театъра стъпи с двата крака, сериозно, но как стигна до там? Случайно. А даже си работил в сатирата? Като? Сценичен. Като сценичен? 3 години. Да. Царя на чигите бях. Царя на чигите. С съвсем платечки всъщност работихте в едно представление. Може би оттам започна всичко в секс, наркотици и рок. Съвсем работихме, се засякохме в Змейлова сватба още. Okay. Като така, там се посприятелихме и си работим плътно заедно. Има ли много музика в Смъртта на котката? Не. Но. Еми колкото иска режисьора. Колко трябва. Да. Точно колкото песни трябва. Песни има ли? Песни няма. Язък. За голяма моя радост, съсед е враг на песните. Не обичаш да пишеш песни? Не, но обичам да пеят актьори. Да, прав е. Добро. Става много нелепо. Друг път обаче е много успешно. Друг път се получава много забавно. Има успешни. Има големи попадения. Попадал съм на актьори и актриси, които имат изключителен талант да са на километри от верния тон. Да, това си е много трудно. Това е много трудно. Винаги много съм се възхищавал от такива хора. От този талант? Да.
А работейки със съвсем платечки, вие работите с колега актьор. Има разлика, нали? Дали човек работи с ние от тези тъжни хора, които съжаляват, че... Ама той толкова се държи като режисьор, че... На първата генерална репетиция беше много тъжен. Ама много. Каза ми, че съм като Тодор Живков на 10 ноември и че съм го съсипал. Не, и каза, че всъщност ние изглежда нещо не сме се разбрали. Да. И ако искаме така да си го играем, да си го играем. Да, каза, че не е правил. А също беше много забавен и на самата премиера. Вика, браво, много добре. Много добре. Много съм доволен. Само виж сега, и около 47 минути, виж сега, той не остави сцена да не направи забележка. Викам, ме как така си доволен ти? Ти не остави един жест без да го коментираш в друга посока. Но все едно, както и да се шегуваме, наистина, сигурно сме го натъжили в някакъв момент. Има един такъв период, аз го забелязвам във времето. Върват репетициите, вече е почти готово, прискръцват колелата, ужасно е, за да се отключи или да не се отключи понякога. Просто да се отключи около премиерата. Наме с тях как се работи тези тук хора? Виж колко са различни, пък са приятели. Това ми прави много сигурно впечатление. Не знам, но аз съвсем работя последния начин. Той ме вика винаги на първото четене. Добре, че не те вика на последна репетиция преди премиерата. Не, след първото четене аз отивам направо на премиерата. Да. Не посещавам репетиции, не, няма нужда от тях. Няма. На първото четене обикновено си измислям там каквото ще си измисли. И след първото четене обикновено се установява нещо, някаква посока. Аз правя едно дълго парче, което винаги заминава за финала и после го разпарчетосвам, като се използват отделните му части за преход. За преход. Робърт, можеш ли за малко да бъдеш ко-водещ тук и да задаваш ти няколко въпроса, защото ти ги познаш по-добре. Какво да ги питам? Да. Всичко знам за тях. Не знам, наистина усещането за неформална трупа е по-страхотно, отколкото усещането за нещо, което е изживяло пътя си, случило се. Усещането за приятелство, което се качва на сцената или излиза пред камерата е страхотно. Пожелавам на всички колеги да им се случи. Усещането за общност и за хора, на които можеш и през нощта да звъннеш по което и да е време и да им кажеш идвайте, и те веднага ще дойдат. Но въпроса какъв е? Нали те моя въпрос да е дали, задаваш, дали тяхното усещане е такова? Да не е само, да не е само моето тебе, усещане това. Да е такова. За нас е наистина леко и удоволствие. Дори в его сега, в зимните месеци, когато се налагаше по едни снежни пътища да караме и какво ли, или неща не се случваха. Но пак сме си заедно и това е такова, усещането за хубаво заедно. Определено и аз си мисля, че аз по-отскоро съм, аз съм в този последния проект, ние с Бойко влезнахме в Смъртта на котката, но се усеща това, за което говори, наистина за приятно усещане още и в пътуването, и зад сцената, и пред сцената, и на сцената. Не сме някакви концептуалисти тук с сериозни. Всичко е. Всичко се минава с една макдоновска лекота. Ирония, лекота и винаги е на ръбче такова, че сега е сега спокойно, не е чак толкова сериозно. Справили сме се на остро един срещу друг, виждал съм това. Имало е и такива. Имало е спор в работата, слава Бог. Но пък е било, и това е било честно. И, не и винаги е било, честно. Много е важно да е честно. Или... Исках да кажа, че аз имам по отношение на въпроса на Робърт. Сутрин, като стана, имам един списък с всички в телефона, който мога да отбелязвам. Сега отметнал съм Явор, отметнал съм Робърт, отметнал съм Пламен, Саното. В смисъл, на мене деня ми започва с тях. А Radiohead на кого ли? Бойко. На Бойко. Бойко ми го пусна в едно дълго пътуване, се връщахме от Русе. Това Identikit ли? Да. А, велико! Отиваме да ги гледаме сега юни месец на живо в Rock Werchter до Брюксел. Този фестивал. И тази песен наистина с Бойко ни е фаворита. Любима. За миналата година. Да. Was enough.
to know. I don't want to know. I don't want to know. Nothing left inside. There we all can go. There we all can go. Broken hearts make it rain. Broken hearts make it rain. Broken hearts make it rain. Broken hearts. Broken hearts. Сега като чух песента, сещам се за такива моменти, в които репетираме или играем и изведнъж нощеме, качваме се в колата, например аз и Асен, пълна тишина, осова линия, да кажем от Руса до София, музика и аз просто започвам да си спомням Асен от надфис, ние се познаваме повече от 20 години, мълчание, Асен в главата ми е какъв е бил преди. Изведнъж Асен се включва, телефон прозвънява. Самото усещане на този път, преминаването от Русе до София, е, как да кажа, за това говорим по принцип. И, има го малко и на Дейвид Линч, Изгубената магистрала. Минават годините, ще направя и паралела с Асен като спомени, докато тази песен Бойко ми е пусна. Пак от Русе до София, пак през нощта, пак осовата линия, пак някакъв разговор, после мълчание, изведнъж тая песен. А Бойко не го познавам така добре, както Асен. Искам да кажа, че това са много приятни срещи. И дълбоки те, връзки. В такова във пътуване. Да, във времето и във времето, да. Защото... Нали, човек... Е, човек, когато е на път, а нашето представление доста пътува и затова да, сме разбрали... Да, той е по друг начин обострен, по друг начин възприема света, като е на път, по друг начин концентриран, нали, друг... Освен това, като е на сцената, вие общувате с много близко с душите си, нали, това е тая професия, тя те прави близък с хората, с които си. Не, ето сега и покрай последния проект, аз примерно с Явор не бях работил, с Бойко, Бойко участвал в едно представление в нашия театър като студент и се срещаме години по-късно. Покрай това хубаво нещо, което ни се случва там, ние си го познаваме. Аз съм адски впечатлен от професионализма, с който подхождат тия момчета. Защото ако трябва да говоря, не говоря за поколение, но една голяма част имат малко по-различно отношение към професията. Даже това направи впечатление на колегите от Русе. Ние преди всяко представление се минават текстове като люди, да. Независимо, може да сме го играли преди 4 дни. И това е част от това, на което ни научиха нашите преподаватели. Да, да, този професионализъм. Това се губи не само поколенчески, просто се губи в днешно време масово хората си вършат работа през пръсти, не знам защо е така. Това допълнително... Да, товари каручката на... Странно беше, ние не сме се виждали. Да. Нещо, което може би не обичат или им се налага да работят нещо. Представете ли си, къв късмет имаме всички ние, дето сме тука, да правим това, дето много обичаме.
И затова никога не се оплакваме, че ни е много, че ни е тежко, че ни е безкрайно. Не ни интересува колко път трябва да преминем или колко часове да загубим, да сме будни през нощта или да репетираме до късно. Това няма никакво значение. Те на това разчитат, де. Да чуем един човек, който ви гледа до сега. Гледал ви е и преди и внимателно. Слушал ви е, за да спре да гледа и да каже каквото има да казва. Добре ли се грижите за мустаците си? Добре ли се грижите за мустаците си? Това е по-конкретен отговор, няма как бе. За мокрите ли си кожичките? София ли е това? Да, това е... София ми направи мустаците, не ми се виждат усите на мен. Ама... Като настали ли? Не, изумителни. Изумителни. Възрождески непреснати. Не връчия ми, може би... Синигер с опашката навън, като ужасно нещо. Много смешно. Аз се покая на сцената, хората почват да ми се смеят, преди да съм казал. София. София е талисман. Е тук тази вечер. Човека, който се грижи за мустаците и за визията на тези герои, нали? От момента, в който Асен ме попита дали е възможно да променим визията на актьорите, имаше много ясна концепция как точно трябва да изглеждат те. Съответно, разработихме ни така мустаци, бакенбарди в епохата, всичко както той прецени, че трябва да бъде. Една много приятна смешка се получи по време на представлението, защото той, освен визията на актьорите, ме помоли дали случайно в работилницата, където изработваме тези специални ефекти, няма някое тяло силиконово от филмите, нещо останало, части, парчета, дъми, тяло. И ние ровиме. Намерихме разни парчета, обаче му казвам на Сене, имаме два леви крака. Той каза, нищо, давай ги супер. И така, те момчетата много добре си разиграха. Винаги има аплауз на този момент, с това леви крака. Винаги има аплауз. Един труп, т.е. два леви крака. И там винаги се пръска. И така, те успяха да си го разиграят чудесно, но все пак, момчета, тя носи десни! Гляди, Роби, давам го на теб. Може ли да го видим? Десния крак е... Може ли да го видим? Ваш. Предполагам, че сега... Имаме нов участник в представлението. Предполагам, че сега... Доста реалистичен. До сега не са ни подарявали крак. В нашето предаване ни... Доста реалистичен. Благодаря. Това е шега, но предполагам, че... Казва моята дъщеря, чакай да видим има ли миш. Е много як. Браво. Това е изненада. Надявах се да ви зарадим с този. Не, Бойко не се зарада. Той само... Какво правим с неговия момент? Той си го чака, си го глази. Той играе 5 минути. И му минава, айде сега моя публика. Ето, две леви крака. Не, те са сценограф. Има си сценограф. Ние така поехме тази част да разработим тези тела и образите. А те много ли са суетни? Т.е. като им плеснеш, ето тук Робърт 10 минути говори за мустака. Ма не бе, вие не сте виждали такова нещо. Това е много смешно. Да се смее, като се сети какво представлява в този мустак. То наистина е така. Като морш. Много е смешно това. Когато говорихме за всеки по-отделно като образ и Асен ми каза, много ми се иска Роби да прилича на бащата от семейство Симпсън с този дядото. И аз бях задачена как точно трябва да правим приликата с дядото от семейство Симпсън. Но този мустак, в момента, в който му го положихме, той си пасна идеално. Просто е правен за него. Но понеже сред актрисите особено, има такъв тип род актриси, които, ако те не си ушият... Да, повечето. Нека да кажем истина. Повечето актриси... Не всички си шият. Ще мислят, ще плачат. Шият платове, избират, купуват. Какво да му облечеш това? Има истерия, бе. Какво е това? Чакай, бе. Не, погледи. Стига, бе.
Не, страшно нещо е. Носът си... Да, може да, да. Носът си да, съм го чул. Аз съм виждал... Чакай, бе, жена. Аз съм си взел. Не се притеснявай, аз съм си взел. Кой си, как си взела? Не, няма. Ние нямаме. Ние имаме една актриса Даяна в котката, която е млада и нямаше никакви претенции да облечеме като мъж. За мустаците не беше на Вита. Не, не беше. Не, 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 разбираемо, разбираемо. Не са правили проблеми, нещо, не. С част на учетата сега, по време на пробите се запознах, с други сме работили отдавна, но до момента не съм имала проблем с това суетен актьор, не. Напротив, те много се радваха на визията, която им изградихме. Много им беше приятно и аз много се радвам, че... че така поеха отговорно да се грижат за мустаците, да ги поддържат. Как се грижат? Той е вътрешна шегичка, намокрихте ли си кожичките, момчета? Това е... Става дума за едни кожи, които залепваме мустаците. А ти бъцка, бъцка ли? Да. Този глагол бъцка. На бъцка ли мустаците? И ги бладисвах и той Асен искаше да са червени, рижи и така. Имаше известно време на пасване, но изглеждат много добре, много, много приятно, много и мотива. Това ще е с три крака. Това е с три крака. Да, може да го изиграете, че не развалили. Пак след едно представление на по пиеса на... Не, ние сме нарязали и другите. На Макдона в Народния театър постановката беше на Пламен Марков. Беше попитала една репортерка, много впечатляващо представление, гробовете истински ли са? Да. Как истински? Да, на камерна сцена в Народния театър, наистина изкупахме. Истински вътре има истински трупове. You did it your way. Кой харесва Франк Синатра? Най-старите. Извинявам се, но с отрязан крак на рояла. Франк Синатра не. Франк Синатра отива на финала. Тук е мястото за... Нещо общочовешко на финала, да. Сега какво идва? Сега, просто като го гледам, ми идва да засвиря Зомби на Кремба. За да остане в Ирландия. Супер.
точно си мислех, че преди 20 години го свирих почти всяка вечер това парче. Така ли? При какви обстоятелства? Свиране по клубове. Ма ти сега свириш чат пат по клубове? Сега свиря, да, за удоволствие, което тогава беше. Ма с бандата на Евгений Дайнов свирите ли още? И с него, и с още други, да. И с още да, други. Даже тази вечер. Всъщност, уморен ми се вижда. Не това, защото станах 6 часа да си запише ниския глас. Сега като се привърши, запише високия. А, така, и много ирландска стана тази вечер, но следващия ви гост не е ирландец. Как се казва залата, в която ще си играе на 25 април, Смъртта на котката? Не театъра, залата. Залата. Професор Гришо Островски. Се казва залата. Кой пита? Ами, предполагам, че директора на театър, театрото. Да. Димитър Бакал. Точно така. Бинго! И имаме участници, познали верния отговор. Димитър Бакал. Го чуя, малко ми става. Директорът! Въпросът е, как се осмелихте? Защото имахме няколко опита там. Знам, че имаш. Ами, трябваше да взема решението в много кратък срок от време и се хвърлих дълбокото общо взето. Да. Да. И първият човек, може би, който знаеше, беше Пламен. Един от първите, на които казах, беше Пламен. Браво на вас! Пожелавам ви голям успех. Благодаря. Ние тогава не случихме. Да. Аз всеки път, като мина оттам, ми става много мъж. Сега видях и ще е весело. Сега ще ви сега. Митко, общо взето е така. Пребоедисъл, оправил всичко. Аз се надявам, че ремонта не е само външен, а че ще бъде наистина цялата политика на това пространство театрално. Каква политика ще следвате вие? Това е частен театър. Това ще рече, че ние не получаваме нито от община, нито от държава, каквито и да е субсидии. Тоест, ние сме длъжни да произвеждаме продукт, който се продава. Така, нямаме друг избор. Ние, единственото, от което ще живеем, са приходите. Един от проблемите там обаче беше, че не го знаеха хората къде е. Тогава, когато възникваше още. Да, сега вече, да кажем, той е преодолян с времето, са го научили. Но бързо, но казвате да се отдави някой там. Аз там съм гледал, например, на Сашо Морфов в Хамлет, едно от най-хубавите представления, които... Световни представления. Опита на модерен театър като първия частен театър, който направи ремонт за 2 милиона лева на това пространство, нали, и в който нямаше комерциални заглавия. Ромео и Джулиета съм гледал там. Пак но да когато то беше като читалище, а пък то беше избушено от нас, казвам. Аз не от да, нас. Да, ремонтирано сега. Сега има всички условия за прекрасно театрално пространство и слава Богу, че там се оформи едно ново каре на София театрално, което е много приятно. Заедно живот и здраве и 18-та година пък вече и с пускането на тази метростанция, която е... Която, между прочим, имах среща с Стоян Братоев, който е шефа на Метрополитен. Той ми каза, че най-вероятно ще се казва спирката ще се казва театрално. Театрално, което би било, да. Би било страхотно. Да не се загубиш в този голям космополитен. Защото наистина, ето аз толкова години играя в Театър София и това пространство наистина беше отделено. Това като чили беше на другия край на София. Се значи в Дружба или да не се обиждат хората от Дружба, но огромни пространства. Те си имат страхотна сцена в Дружба, между другото. Ние сме играли. А в крайна сметка сега са 4 театъра на едно разстояние от... И този и куклите, да. Не само куклите. Да, куклите 6, и този, който е тази сцена, която е... А, сцената на бившето Кинолевски. А, на Кинолевски, да. 6 театрални пространства на 500 метра. София изобщо не може да се оплаче от театрални пространства, де се казва. Но един от проблемите... На глава от населението, висок процент. В световен мащаб е това. Един от проблемите, с които се сблъсква частния продуцент и вие в това число, нали, и вие също, е, че в България цените на билетите са много ниски. Цените за изкуство са много ниски. И се оказва, че реално изкуството не може да се самоиздържа. Особено с екип от колко души сте на сцената? 8 души? Ами това не е точно така. Тока, климатиците, нали, рекламата. Разбира се, че има много разходи. Това са страшно много разходи. В частния бизнес нямаме друг избор. Трябва да намаляваме разходите, да увеличаваме приходите. Нали. Аз казах, че единственият начин, според мен, е да се създава продукт, който хората да харесват и да търсят. Няма друг начин. А по отношение на цените на билетите,
Аз съм също съгласен, че особено държавните театри ни правят дъмпинг с тези ниски цени, но при нас, примерно, се опитваме да държим цени не по-ниски от 12 лева на билет. Това е високи ли? Еми, не казвам, че са високи. Да, на кино, за кино, което ти ще трябва. Мислене по този начин е фатална през, не само през последните години. Тя е натрупвана от много преди това. В България винаги билет за театър е бил по-ефтин или поне колкото билет за кино. Което е парадокс. Лондон, аз мисля, че няма Париж, никъде подобно животно. В Нью-Йорк плащаш по 100 евро билет, нали? Но това беше политиката, дето сега много ми говорят, нали, какво било на времето, в миналото, нали, как за изкуство. Това беше създадено преди много-много години. И то не мръдна ни на йота, защото нямаше кой да го промени и това като отношение към култура, изкуство. И да, и не случайно, който може, бяга, нали? Това е проблема. Всъщност, как да ги спрем и да останат тук? За това работим така заедно, за да има някакъв смисъл да се като прави големи нещо. Големи премии даваме за нови деца, нали? Така са направили. В Ирландия. Големи премии братя, раждайте. За раждане на деца. Нови зрители на театър Театро. Тогава няма се късат естето. А детски представления? Има даже... Как Благуните? Благуните при нас, да. Пипи дългото чорапче, Снежанка. Имаме си репертуар вече. И съм горд, че успяхме да направим афиш, който стои достойно сред останалите театри вече. И сега репетираме на Пазарджишкия театър. Едно представление, чиято Софийска сцена ще бъде в театро, слава Богу. И вече е премиер за един ден. Се казва спектакъл с Албена Колева и Къркеланов. Заедно играем и се забавляваме ужасно. И там ще го играем в София. Така че афиша почва да се пълни на театъра. Въпросът е да... Да, и още една премиера да през април. Да. И още една премиера с Христо Шопов и Ирини Жамбонас и Илия Мървилия. Лиза Шопова. Да, Лиза Шопова, автор и режисьор. Семейна, но това пък. Но пък какво семейство? То пък какво семейство? Добре, мина добър час. Ви пожелаваме от цялото си сърце. Още веднъж смислените неща. Я на 25-ти, от 9:30 ще си направим прощапълника и на Смъртта на котката в театър. Ще дойдем да гледаме. Заповядайте. Много благодарим. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Song. Let me sing forevermore. 'Cause you are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.